Монтирана е система Шлейбах 7016 мат, сив мат, както може да видите. Облечени са челните дъски, посредством монтиране са бешевен лук в същия цвят. Тук искам да ви покажа изпълнението и обшивката на комина. Още не е завършен, в момента се произвежда завършващия елемент, шапката на комина. Отгоре имаме начален профил, който с него закопчаваме другото ниво, което съответно с по-малък градус наклон. Искам да ви покажа изпълнението на дървената конструкция, една малка част, която се вижда на този покрив. Използвали сме ребра 12х8. Вата 3 слоя сме положили, 3 слоя по 5 см, 75 кг на кубик. Отгоре имаме мембрана, отдолу също има положена мембрана, паронепропускливо фолио, съответно имаме и двойна скара за вентилация. Челната дъска е облечена в момента, но нямаме завършек детайла. На другите места ще ви покажем завършека как се е получил.